Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beasts, където отново ще се трошим с нашата бабка. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиде всеки ден. Напомням ви, че днес съм на живо Facebook страницата ми в 16:00, така че не изпускайте днешния стрим, линк към него може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, къде е бабата? Ела, бабенце, сега ще видиш, ще усетиш. Искате ли да ви покажа какво е баба на марсианци? Давай. Какъв е тоя бръмбър, бе? Така, гледате ли? Баба на марсианци. Да. What? Не, не, мале. Какво правиш това, бе? Ангеле, дигни си те сърце. Shadow Production. Когато игра от втория ми акаунт, миризливкото. Дължиш ми един дюнер. Доспък. Толкова дарък за тази игра да ти я купя. Това ти е коледния подарък, Ангеле, да не си искал нещо друго за Коледа. Гледай го! Аре, Ангеле, почваме! Ага. Почваме! А, Мишелин е срещу нас! Пляс, Мишелин пада. Аз викам... Как го влачим? Аз викам... Ау! Не. А, тия се хвърлиха. Зеления фенер. А, той има и надолу ли, бе? Да. А, така. Бе, пуснете ме, бе! Ще разкъсаме! Ух! Махай го, махай го! Бегай, бе! Не! Стой! Живей! Не, падай! Чао! Я да ви видя! Ле! Василе, помогни ли? Чакай! Ще го ритам! Чай, ще го ритам! Въй! Държа се! Чи на лицето, бе! Мога ли се да се набърва по някакъв нещо? Аре бе! Не! Паднах. Рандъма спечели. Героя ми не го изхвърли! Ядка е. Плас. Това се прави нафака ли? Лагай. Ела тука. Плас, кой е това бе? Рандъма. Ох. Не! Яло тук, бе. Оле, мале, то ми вкара ебати крак. Той я замина. Успаме. Яло тук. Абе. Чай да го изкараме него, той е добър, бе. Питам се. Не, мене! Ела тук. Фана го за косата. Мале. Бой. Не. Чакай! Давай! Пътни! Не! Хвара се! Уцеля! Отиди го, вземи, бе! Ще се върна върху него! Не, бе, вземи го, бе! Ще му ударя, да! Давай, де! Абе, пи го, него, не мене, бе! Върна се! Ангеле, ще те убия! Не, ще спаса! Аре, де! Приспа, бе! Ангеле! Ето, държа те! Не, Василе! Давай да го бим, толкова ще си скача, бе! Чакай! Оф! Пляс, направо! Чакай! Стой! Аре, бе! Ох! Ела тука, моето момче! Оле, мана! Пляс! Лягай! Върли го! Лягай! Ела тука! Как го държа, обаче се натърка. Ох, айде, препариран съм. Не бе, фърляй мене, Василе! Остай си там, Василе, остай си. Ох. Аре, за мина. Не мога нещо да направя повече. Дръж бе! Дръж бе! Държа се! Заклевам се, не мога. Нямам думи. Просто вие сте не смехте. Аха. Ето това. Аз имам една страхотна идея. Да отида да си говоря с машиниста. Те не знаят едно нещо. Той няма да го пусна, брат. Той няма да го пусна, виж. Оп! Падай! Малък мизерник. Аре бе. Аре бе. Не знам какъв ще набия в главата.
Айде, един е аут сме жълто, ама аз съм аут с малко. Така това ще... Не! Не, тука хоро играем! Рамката, за да брат... Айде, айде. Гледай го как се фана. Аре бе, пукни бе! Пукни бе! Ай, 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 пусни ме, пусни ме, пусни ме. Шмери там, разкари се шмери. Пусни ме бе! Пусни ме бе! Готово. Пусни ме бе! Пусвам го фанал за тук е за роклета. Не, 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 не! Не! Да ще го настигна, ще го настигна! Да бе, да. Фро. Ява муха. Приспаме? Уф. Чудесно. Не. Бъгна. Лягай де. Колко пръката ще ми вкараш? Не ми... О! Не! Дръж се! Дръж се! Блас! Голата! Аз заминах, аз заминах, аз заминах! Утре голата! Ааааа! Как е фана? Еба. Не мога да повярвам. А то как те фана за... За братката. А така Василия тръж се. Пак ме приспа! Абе! Много, много приспива това между това. А... Аре са! А! И ся? То ще ми къса мъжетата! Нали ще вероиш ти късне мъжетата? А, биги! Как да се кача? Как да се кача? Фро! Трябваше биш по-късно. Даваш на това. Отиди. Отиди. Ама, готов си. Дай към пол към нас, пол към нас. Или така, окей. Браво, успя на... Ага, айде. Трябва да се захванеш за това. А, бе, то огледа въжетата, бе! Трябва да се хванеш за сивото и после... Нали да се изкачиш. Фродо! Фродо! Това искаш ме врата, аз ти го обяснявам ти. Помогни ми! Не мога да се хвана никъде! Къса мъжето! Къса мъжето, искам обратно! Да, да, да. Не може. Джиджи. Майко! Майко, тук ще стане меле. А, аз убих един вече. Помощ! Чакай, чакай, чакай. Пусти ме. Пусти ме, бе. Аз имам един сериозен съвет и това е да се... Аз се бия тук си шъркал дядо милиардер. Насочите към по-предната част, че това влак се... Ох. Фро, разкарай го това. Разкарай го това, бръмбър. Бегай, бе. А това ангел ли е? Да. А, хубаво, разкарай го. Не ме разкарай. А това розова котка, гледа. Дай котката, котка! Не! Майко! Василе! Василе! Държа се! Не, пусна грешната ръка! Ръката ми е в гърба! Ръката ми е в гърба! Ръката ми беше в гърба, брат! Ръката розовия би, човек! Дето беше афъка! Човек, аз ангел как го изтръхни, направо скочихме като с... Ама ръката ми се заклещи в гърба, брат. Убивам полицая, гледай са. О, свърлям розовата котка. Я отка, бе. Ето го фарим това. Не, то ще иска да ме хвърли заедно с... Айде, замина. Убих го. Не, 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 не. Ти какво каза? Ти какво каза? Абе, ръката върна. Държате двама. Абе. Ей, Василя! О, кутараче! А, не! Заминах. Не, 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 не! Мале то, как ми свърли! Мале, ле, като Херкулес, лад. Чакай, бе, чакай, искам да убия котката! Какво чакам, бе, какво чакам, бе? Ела, бе. Абе, искам да убия котката, бе! Е, бати главата му на бихтето. Аре бе. Аре бе. Е така, айде. Мизерник. Ай, фърли го този дядка. С малка патка. Живее.
Само убиха се. Ош, тия с фредлата, бе, брат. Тия ги харесвам. Е, Василе, помни. Чакай. Охо. Няма да стане. Дядото. Хлебарче го фаза тук. Добре, добре, мир, мир, мир. Лягай. Мир, мир. Аре, нати. Ош. Дай на този зеления. Ето, тук има две победи, мизерник. Не трябва да му се... Дава! Не бе! Разкажи се, Ангеле, бе! Той има две победи, бе! Това замина, май? Кой е заминал, бе? Това съм аз, бе! Това не, бе, за това другия! Ръката той ми бъгна! Той бие брат! Е, какво да ти бие? Ох! Абе, не ми връщай, бе! Глупако! Ще се скъса тръбата, ще се скъса тръбата, пусти ме, ще се скъса тръбата! Ще се скъса тръбата, пусти ме! Не! Бати! Вала джойстика! Така! Аре, то му спа! Не си познал! Лягай долу! Лягай долу! Лягай! Потъни! Ева тука. Аре де? Аре! Изяш! Не! Изяден! Василе! Е, са шипка, как си играе джойстик. Потъни бе! То тука ми печели време. А той не потъл тоя пич, бе. Да, защото знае да играе. Не е като нас. Не. Няма да потъне. Не. И шампиона в тежка категория. Бабата. Бабата. Баба веселка. Пием едно мляко. Чай сега как съм... Как въобще съм и контролирал. Але, тая игра се... А, ясно. Това не работи така. Джойстика нещо не работи. Абе, стига то най-добре ме хваща мене, бе! Писна ми, бе! Бах ти, лудя! Това е най-гадната карта. Може да се спасиш. О, там ми е любимата. Добре, върнах се, не мога да повярвам. Аз пак заминах. Добре, жив съм. Не! Брат, знаеш какво? О, пак потънах, бе, брат! Батите по тилата! За какво не ми работи джойстика? Може би трябва да реснеш играта. Ма не, той работи, еса! Аз заспах. Как се ходи въобще? Не си спомням, май с едно от съния. Кво остана, бе? Аз не мога да стана. А? Ми те те удират, Василе. А-оу. Ама аз исках да се кача. И ми те като са много бързи и те удират. Майко. Нали само с ляво и дясно копче се работи, бе, брат. Не. При мен нищо не става. И глава. Е, каква глава? С контрол. Контрол. Мър, бе. Василе, помниш. Чакай, бе, брат. Стой, играем ваус! Абе, какъв ваус, бе? Няко фани. Фани го това. Еми, не мога. Некойто еднорог. Качих се! Спагам! Айде! Лека нощ! Еми, съжалявам, Фро, аз се возя на виенското колело. Глей, бата, те ми изнаси от фъгъла просто. Не има какво набра. Глей. Тарадан, тарадан! Аре, ставай! Давай, машино! А, още един се качи на виенското! Глед. Аре, бица! А, това мой се щупи! Баба пропа... Баба щупи виенското колело! Баба щупи виенското колело. Не трябва побежава то. Да, знам! Еми... Изи. А, той бил жив, бе! Как плуваш пък ти, бе? С спейс, пами спейс. Не! Ставай, бе! Баба живее някак си. Стига, бе! Оставете бабата! Оставете бабата! Насилие над баби! Не! Пак го препирам. Този път няма да стане.
Леле! Стига, бе! Баби! Баби! Бабинце! Бабинце малко! Изправи се, бабинце! Е, направо върху тебе, Василе. Ръката зад гърба! Аре! Брата, ма ръцете не зад гърба! Не! А ти, баба Херкулес, брат! Бати бабата, бати супермена, бати. Аре, това не си жив, бе. Няй, какво се гъзи там? Бе. Баба се бори да оцеле. Той прави паркур. Как бе, Спайдърмен? Аре! Аре бе! Това ще падне. Усещам! Не мога! Аз отдолу, това ме жълто и двамата. Не мога! Помощ! Кръчето давай, ми не баби. Стига! 3 секунди. Еми кръчето ми не стига! Няма брат! Удавете се мизерници! Потанете! Давайте се, един друг. Он го пана за кръка, повлече го надолу, удавиха се удавиха. Баба Василка спечели. Дали? Дали? Има 7 секунди. Не, седнаха се. Дроу ще е. Бабата заслужаваше да спечели. Съм жълт. Си баба. Ринга. Добре, може ли... това е несериозна работа. Това беше наистина болезнено. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази граница, забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.